Така, нека полека да се опитам да премина към мотивацията, а именно да говоря за нещата, които имат смисъл всеки ден, как да се мотивирате, как да ставате, да хуквате в някаква посока, да действате, да вършите някакви неща и да не се чувствате прецакан накрая, че сте го направили. Положителното във вашата мотивация да го запазите през целия ден. Тази положителна енергия, много банално изказване, въобще сега ще ви казвам много банални неща за мотивацията, които всеки един от вас, който е инвестирал много пари в книжки за мотивация, чул, но аз ще се опитам да извада сентенцията и да ви го предам някакси пречупено през моята гледна точка, но нищо ново на практика няма да ви кажа, подозирам. Така или иначе, началото на всеки един ден и до голяма степен съдържанието на вашия ден зависи от едно единствено нещо. Вие какво сте решили да правите този ден? Чудо! От никой друг не зависи. Ако някой ви се обади спешно по телефона и ви каже, спуках гума, ела да ми помогнеш, ваше решението да отидете да му помогнете. Ваше приоритета да помогнете на приятел, познат колега. Но това е ваше решение. То не спъва вашият ежедневен ритъм на работа, ако решите, че вашият ежедневен ритъм на работа е по-важен от събитията, които се случват покрай вас. Нон-стоп се случват някакви неща. Един родил, друг умрял, трети го застрели, четвърти заминал и така нататък. Нон-стоп се случват много събития и е ваше решението във всеки един момент дали ще си промените плановете или не. Стига нещо да не ви се случило лично на вас, тогава нещата малко се променят. Така че аз съм много силен привърженик на тази теза, че всичко зависи от вас самите, съответно от нас. И без да навлизам в силно философски така спорове и теми дали има Бог и каква е неговата роля и доколко нашата съдба е предначертана, нали? Дали изобщо има смисъл да полагаме усилия да правим каквото и да е било, то така не ще се случи. Нали? Ако ми е писано да съм богат, съм богат. Ако ми е писано да съм мизерник, съм мизерник. Защо си давам зор? Нали? И цялата тази тема я схвърляме в страни. Като изключим тези философски приказки, ще ви поговоря малко за целите, как да си избирате целите и съответно мотивацията, която да ви движи. За да сте предприемач, вие трябва да сте практичен мечтател. Казано с други думи, вие не може да сте само мечтател и предприемач. Ако мечтаете да създадете нещо, след мечтата идва действие. Иначе си оставате един от безкрайните философи, хора, които безкрайно много мечтаят. Разбира се, те имат своята важна роля в нашето общество, но си оставате мечтатели. Единственият начин да станете истински предприемач е когато ви имате някаква истинска мечта, искате да я приложите на практика, да я видите в някакъв финален вариант. И на останалите може да ги наречем както си искаме. Нали? Може да ги наречем мързели, философи, така не че всеки според вашите културни разбирания ще има някакво определение за тях. Но за да сте предприемач, това значи, че сте двигател. Вие трябва да сте приели априори факта, че вие ще се скъсате и накрая това ще ви донесе най-голямото удоволствие. Всъщност, преди малко споменах нещо за мързелите. Между другото, мързеливите хора често са изключително интелигентни. Самият факт, че те са мързеливи, това често е резултат на себеоткриването като едни интелигентни хора, които могат и по цял ден да си оптимизират работата, така че нищо да не вършат и всичко да се случва. Това са хора, от които не се майтап. Аз съм виждал живи такива хора, от които съм вземал примери. Наблюдавайки мързелите как оптимизират работния процес по цял ден, на много може да се научите. И по този начин взимате техния опит или на 100 такива човека опита и като един предприемач го прилагате всеки ден в работата си. Защото това на вас ще ви спести усилия, нерви, пари, финанси, каквото там може да ви спести. Но това не значи вие да седите, това означава вие всеки ден да прилагате опитът на тези хора по оптимизирането на някакви процеси. И което ме подсеща за един стар шопски виц.
където Нане го питат, Нане, що копаш, седнал е? Пробвах легнал, не става. Та така. Та какво да променим ние, как да си поставим целите, за да станем ни щастливи хора, усмихнати, мотивирани. Аз съм човек на крайности, аз съм много крайен човек и балансът при мен е между всички крайности. По този начин аз съм една балансирана личност, но всъщност постоянно изпадам в големи крайности. Аз вярвам, че живота трябва да се взима на големи глътки по много. Всичко оттам нататък са глупости за мен, но това си е моята гледна точка, както казах. Прилагайки моята гледна точка, няма да постигнете нищо. Трябва да е ваше решение отвътре. Така. Хайде сега да поговорим малко за целите и мотивациите. Да се върнем обратно към 97-8 година, която общо взето започвахме. Всичко, което ни мотивираше, беше това да създаваме. В началото създавахме картинки в резултат на 3D, правене на 3D анимации, 3D проекти, след което почнахме да пишем софтуер и съответно да създаваме софтуер, който създаваше тези решения, нали, за правенето съответно на тези картинки. В началото почнахме от един продукт, наречен Phoenix. Сега имаме един нов продукт, наречен Phoenix FD, който е нещо съвсем различно, но така или иначе, идеята за създаването беше, поне за мен, подозирам и че за колегата основни, с който сме почнали фирмата, това беше основния за нас критерий – създаването. Единствено и само измерението на това какво сме създали беше нашата движеща сила. Ако не сме създали нещо хубаво, мотивацията се повдига. Още работа трябва. Така или иначе, ние, бидейки програмисти, знаем, че едно от най-големите удоволствия на програмирането, именно това, че вие работите в един виртуален свят, като един Господ Бог карате едни събития да се случват. Това е изключително удоволствие. Вие създавате един изкуствен живот. Изкуственият живот може да бъде във вид на някаква програмка, която ви псува от екрана, или изкуственият живот може да бъде някаква програмка, която ходи, тегли любимия ви порно сайт и ви го сваля на компютъра. Така или иначе, това да накарате нещо да се случва и някакви процеси да върват, това е изключително усещане. В много други области хората могат, разбира се, да го изживеят същото, чрез създаване на всякакви светове, създаването на някакви роли. Това го има и в почти всички видове изкуства. Така ли, че ние, бидейки програмисти, се занимавахме с програмиране и съответно, понеже Лут нашарено се радва, обличайки тези всичките софтуери в някакви картинки като крайен резултат, беше така основна движеща сила и мотивация. Та така, да поговорим пак и още за двигателите, мотиваторите и целите. Да не стана банален, да се върнем обратно в детските години. И както вече сте се наснили удобно, се отпуснете да се сетим за тези детски спомени и тази абсолютно детска радост, която сме изпитвали многократно, като малки. Така или иначе, докато си мислим за тези работи, аз ще ви обяснявам, а вие може би ще искате да учите от някой, какво искаме да ни мотивира. Както вече казах покрай опаковката, много често за хората целите мотивацията им се превръщат в нещо, което не са те, изживяват чужди идеи, чужди мисли, поради което, нали, повлияние от опаковката и желанието да изкопират тези всичките погрешни цели и погрешни мотивации ги водят в една прекрасна задънена улица, от която те не могат да излязат. И независимо, че имат прекрасна кола, жена, къща, каквото там е решил, те се чувстват до последно мизерници, защото гарантирам ви, във всеки един момент, каквото и от тази опаковка да сте постигнали, колкото и скъпа кола да сте си взели, колкото и голяма къща да сте купили,
Вие никога няма да бъдете милиардер като Ричард Брансън. Никога няма да бъдете Стинг, както казах. И именно това, че винаги ще има няколко милиона по-богати хора от вас, във всеки един момент, ще ви депресира от сутрин до вечер, просто защото не носите съдържание. Обрали сте банка, украли сте България, нещо друго сте свършили. Придобили сте много пари, които сте отишли да ги харчите. Това вас няма да ви прави щастливи. Има много хора, които след като са украли, имат други цели и ги постигат с това, което са украли. Те са щастливи хора. Така или иначе, малко дам един леко глуповат пример, за да подчертая за пореден път как стоят нещата. Та някой гледа такъв известен човек и казва, защото срещал съм подобни хора, имал съм подобен вид разговор, в момента леко изкривено и изопачено и пресилено всичко, но такива хора има. Чувал съм хора да говорят, нали, колко сигурно е готино да си известен. Слава, пари. И при което аз общо взето в такива случаи ставам това, което съм, да ме груб и откровен. И веднага препоръчам на човека да се хвърли от Аспаруховия мост. Много е важно преди това да извика някой от телевизиите да го снимат. Веднага ставаш известен. На момента. И тъй като често тези хора искат и да са уникални, нали, защото не може просто да е поредната Мадона, му давам втори съвет. Обличи се в розов кваланг и дръж зелен акордеон, докато падаш. Това ще те направи абсолютно уникален, ти гарантирам, че нито един човек в историята, ако го сърчнеш по Google, няма да излезе освен теб. И при което от тази нататък започва един малумен разговор. Не бе човек, за какво говориш? Смисъл, така световно известен, нещо смислено, адекватно, разбираш ли? Да е готино, какви ти глупости ми говориш за Аспаруховия мост. Мисля, нали, ясно, че не е адекватно. И веднага му се дава друга идея, нали? Окей, да не е Аспаруховия мост, нека да е CNN и да е Айфеловата кула. И ако искаш да е красиво, направи двойно салто, докато падаш. Много красиво, уверявам те, всички хора ще запомнят, целият свят веднага ще разбере. И този малумен разговор, нали, оттам нататък, ясно, че като продължава до абсолютно нищо смислено не може да стигне, поради простата причина пак, че ние си говорим за опаковката, а не за това. Защо иска да стане известен? Какво го движи? Кое е важното в това нещо? Как е стигнал до там? Това е важното. Какво носи в себе си, за да стане известен? Това е важното. Нали, вярвам, че всеки, който реши да си изреже половината крайници и се снима по CNN, пак ще стане известен. Но най-вероятно не искате да направите това. Та бях споменал, между другото, по-рано за чалгата нещичко. Да спомена с две думи какъв е моят проблем. Независимо от вашите пристрастия и музиката, която слушате. Това, че някой се тъпче с силикон, друса се по цял ден и цяла нощ, взима пари срещу това нещо, някакви тинейджери с силен разгон, нагон и така нататък ходят да гледат, се друсат заедно с тях. Това на мен не ми е проблема. Това е част от партито. Партито е често едно положително изживяване. Аз абсолютно нямам никакъв проблем с това. Най-вероятно самият аз бих го изживял някой ден. Единственият проблем е с музиката, но това лесно се решава. След седмата бира няма никакъв проблем. Така или иначе, това не е моят проблем с чалгата, като казвам чалга. И пак визирам не само явлението поп-фолк, всичко, което ни заобикаля, рекламите, които гледаме, слушаме, които като ги погледнете, повечето от тях са, ако са хубави, са често крадени, а през останалото време е една малка трагедия, което ме подсеща за един прекрасен пример, който често цитирам. Не съм ви казал за мебелистите, с които работихме преди много години, където въпросната реклама, която беше произведена, произведена, звучеше така. Защо да не е българското? Защо да не е при нас? Елате и ще разберете защо. Затова някой е дал пари и го е пуснал по медиите.
Така или иначе, за да има качество на така висша култура, изкуство, философия, всички тези, нали, силни неща, една нация, това е безкрайна философска тема, предимно спорна, но така или иначе една нация неминуемо трябва да е стигнала до едно ниво на равнище, където хората не гладуват или поне не масово, няма, не се водят войни, тя е задоволила примитивните нужди, демек ядеш, спиш под покрив, имаш сексуална партньорка или партньор, и живота ти е окей. Изключвам хората, нали, които изпадат в крайности, но като цяло това трябва да е задоволено оттам нататък да почне тези хора да се фокусират върху създаването вече на нещо по-позитивно от това да ходят да се оправят в близкия бар с някоя мръсница и да се нахранят или да се нахранят семейството. Така не, че както казах, това е една сложна тема. Но ако се замислите, това са точно най-примитивните точки на развитие. Задоволяването на храна, секс, възпроизвеждане съответно и така нататък. И в момента, в който това някой ми го хване и ми го натъпче в физиономите, ми каже, че това е изкуство и култура, има ли някой сред вас, който да няма член или членка, да има проблем с правенето на секса? Ако има, ще са абсолютни единици. Всеки един от вас във всеки един момент може да си натъпче силикон. Всеки един от вас във всеки един момент може да се направи на по-хубав. Всеки един от вас във всеки един момент може да се продаде. Това е най-скучното нещо на света. Продава, защото е именно примитивно и животинско. Това не го прави изкуство, това не го прави смислено. Ще ви кажа ли... То ще ви изненадам ли, ако ви кажа, че аз имам член и мога да правя секс? На това му се викат погрешни очаквания. И пикът на нашата култура, в това ежедневие, се казва чалга. Културата, почиваща на най-примитивните ценности. Така... Нещо друго, което искам да поговоря за мотивацията. Много често хората в нашата държава се мотивират. Това всъщност е масово, разбира се, по цял свят. Но някакси при нас е по-силно изразено или аз просто го преживявам по-силно, защото съм българин и го виждам тук. Но така или иначе, много често хората се мотивират от това да изопачават, изобличават другите, да обясняват колко са тъпи, какви са грозни и как, правейки нещо грозно, постигаме успех в България. Много хора в България са фокусирани върху това. Това аз му викам нещо труда на култът към грозофилията, а именно, че много хора си поставят за цел да доказват всеки ден, че създавайки грозно в България, това се продава. Хората в България още взето сме, нали, цинични, грубички хора, сме, такава ни е културата, такава ни е историята. Но често нашата мотивация се върти около това. Да посочим някой, да го кажем, ти си тъп, защото направи глупост и аз сега ще те усмея, било то в предаване, във вестник или някъде другаде. Това често е движеща сила при много хора, но ще ви кажа, че единствено посочвайки грозното и усмивайки го, нищо не правим. Ние сме точно там, къде сме били преди това. Промяната на това грозно нещо, тъпо нещо, каквото е, промяната, вие, ако я постигнете, това ваше ви направи различни и специални. Лично аз познавам един проект в България, който беше поредния гангстер, държащ микрофон, където основната идея беше, че ако се направи грозно, първично, необработено, ако текстът бъде написан в силно пияно състояние на Prima Vista, това ще се продаде много, защото в България това се харесва. Този проект пожена огромни успехи. За съжаление, започнаха да го цензурират човека и той се отказа. Така или иначе доказаха успех. Но фактът, че някой се е мотивирал от това нещо, да доказва, че грозното тук върви, аз това не мога да го разбера. Не може това да ви бъде мотиватор, ако искате да създадете нещо смислено. Но много хора се фокусират върху това, защото това е лесното.
да създадем лесно, да създадем нещо грозно е много лесно. Това е най-лесното. Да не помислим е много лесно. Да създадем нещо на прима виста е много лесно. Това е най-лесното. Затова всички го правят. Затова всеки прави пиар. Няма съдържание. Прави се нещо грозно, одобрява се, фърля се и се приключва въпроса. Създаването на нещо красиво, работещо, това, което един предприемач трябва да направи, това е изключително трудно. И нещо, което искам, много е важно да запомните, да разберете, че провалът е неделима част от вашия успех. Провалът е единствено фактор, който се появява, когато вие се напънете да свършите нещо. Много хора ги е страх от провал. Това е пълно безумие. Не може да ви е страх от провал. Трябва да започнете да се замисляте върху себе си, ако три пъти се провалите по един и същи начин, проблема вече е във вас. Но когато вие си казвате, аз това няма да го свърша, защото ще се изложа пред някаква публика, това е пълно безумие. Всеки се проваля. Не може да сте предприемач и да ви е страх от провала. Ако ви е страх от провала, значи ви е страх от това да свършите нещо по свой начин, което означава, че си подавате CV-то в някоя фирма, където по цял ден завиват болтове и ще се чувствате прекрасно там. Там нищо не рискувате. Другото много важно нещо като мотиватор и начин на постигане на цели е да използвате хумор всеки ден в своето ежедневие. Хуморът е много важно нещо. Не да се надсмивате, не да се подигравате. Нали? Просто с хумор да подхождате към работата и да разберете, че хуморът е едно прекрасно положително изживяване, както вашите детски спомени. Към това, като добавите хумора, изведнъж вашата работа ще стане удоволствие. С хумор много по-лесно се учи, с хумор много по-лесно се обяснява. И хумор прави една такава презентация доста по-приятна, иначе щяхме да си говорим тук по цял ден, да четем ни речета, вие да заспивате и от време на време да ме замеряте с домати. Благодаря, че още не сте го свършили това. И когато го обяснявам това на някои хора, разбира се, винаги се намирате ни такива прекрасни хорица, които нищо не разбират от това, което съм казал. Може би проблемът е в мен, че не съм го изкомуникирал както трябва. Говорим за хумора, за детското и така нататък. И в един момент отиваш на среща при клиент, който е с размера на половин България и гледаш как някакви колеги започват закачки, подхвърляния, някакви неща, едно несериозно поведение, видеотяване по време на среща. И това му се вика неадекватност. Това означава, че механично взимаме хумора, пренасяме. Все пак трябва да се замислите върху такива съвети. Аз затова ви казвам, че аз каквото и да ви кажа на вас, няма да ви свърши работа, без да се замислите, без да приемете това, което ви кажа, да го обработите, да го приложите по начина, по който вие искате да го приложите. Та така, времето, разбира се, усърдно напредва. Остават, може би, 20 на минути. Така, иначе до сега говорих за неадекватното, за лошите навици и кофти примери доста. Хайде да се върнем пак на нещо малко по-положително. Нека дефинирам, за да продължа, трябва да дефинирам, що е успех за мен. Успехът е това, което сте сътворили в рамките на някакъв период от време. И когато на края на този период от време се обърнете назад и погледнете това, което сте сътворили, не правили, сътворили, да се гордеете или най-малкото да не ви е срамо това, което сте сътворили. Това е успех за мен. Това означава, че аз всеки ден, във всеки един момент, каквото правя, го правя така, че един ден да не се обърна и да не съжалявам за това, което съм направил. Няма как днеска да гепите, утре да излъжете, други ден да пребиете някой и това да стане част от вашия успех. Във всеки един момент вие сте уязвими вътрешно в себе си. Не, че някой ще ви накаже, закона ще ви осъди, ще ви вкара в затвор. Не.
Вие вътрешно в себе си оттам нататък ставате уязвими. И това начало, което сте започнали, независимо дали сте почнали семейен живот, нова работа или нещо друго, във всеки един момент, когато вие си тъпчете и си плюете в собствената паничка, това в един момент ще се обърне срещу вас, гарантирам ви. Затова успеха трябва да го дефинирате така, че всичко, което вършите, трябва да е нещо, с което да се гордеете. Малко за мотиваторите. Най-баналният от тях, това, което много често присъства в много разговори, естествено думата за приказката за парите. Много често, много хора го взимат това за основен мотиватор, назовавайки се предприемачи. Много ужасно примери мога да ви дам за това как, ако крайната ви цел са повече пари, и ако това ви е единствената цел, вие ще се провалите с такъв гръм и трясък, че ще се чуе сигурно на луната. Парите, колкото и банално да ви звучи, са средство за постигане на едни много по-смислени цели. Има една стара приказка, че щастието не се крие в парите, но без пари няма щастие. Така или иначе, определянето на това колко пари ви трябва, за да сте щастлив, ще ви доведе пак в една безкрайно мътна така материя. Често всъщност това е една задънена улица, от която няма излизане. И ако гоните парите като основен мотиватор, ще се провалите. Ако гоните парите като средство, с което да постигнете нещо наистина смислено, това ще остане като едно положително преживяване във вас, особено ако го постигнете. Така или иначе, парите сами по себе си нищо не носят. Постигането на целите е това, което ще ви направи щастливи. И ако постигането на целите ви носи добри приходи, още по-добре, това е прекрасно. Ако парите ги оставите да водят, нищо няма да се случи. Една друга цел, която много хора така съм виждал да преследват, това е славата. И в момента, в който някой ми зададе въпроса, какво е да си известен? Аз нямам отговор на този въпрос, защото никога нито една част от моя живот не е била пречупена от идеята да съм известен. В някакъв момент така се е получило. Може би, ако ми търсите името в Google, ще изляза някъде първите там хора. Така или иначе, това пак не може да ви е мотиватор. Проблемът е обаче, че пресата и хората много често искат да облекат един успех, една фирма в личност. Те обичат концепцията за лидера и концепцията за това, че нещо от рода на Microsoft, Apple, IBM, няма значение кой от тези гиганти, то трябва да бъде облечено в човешка форма. Това много улеснява комуникацията, това много улеснява медиите, нали, в тяхната работа, това много улеснява хората в ежедневието. Именно това, което във всеки един момент трябва да знаете, че в нито един момент една такава физиономия и нейната слава не е била цел на този, който е там. Това е последствие. Не може това да ви е цел, не може това да ви мотивира. Разбира се, много чалга и не само чалга изпълнители няма да се съгласат с мен, гледайки се количеството лайкс в някой Facebook. Но това не може да ви е мотиватор. Размерът на бизнеса често служи за цел, което също е една голяма глупост. Много често критерия за хората е размера на бизнеса, колко пари минават напред-назад. И това е критерия, нали, за техния успех. Това са глупости според мен. И ще ви задам така въпроса по малко по-различен начин. Вие смятали ли сте, че когато 90-и година сме започнали двама човека, сме постигнали това, което сме днес, единствено защото сме искали да сме огромна фирма? Вие представяте ли си как 98 година сядаме Владо и аз и си казваме, пич, с 15 години ние трябва да сме 92 човека? А, много важно. Няма как това да ви е мотиватор. Това се постига. Ние имаме нужда от тези 92 човека, които сме днес. И тези хора по един или друг начин са важни в нашата структура.
Но така или иначе, това не може да ви е мотиватор. Ще ви разкажа това за размера на, така, на мечтите ви, на това, което вършите като мотиватор, още една история, притча. Едно дете си ходи по един бряг след една много силна буря и зад него един рибар върви и го гледа какво прави. Рибаря си търси лодката, защото някъде се запиляла в резултат на бурята. И гледа как детето се навежда, взима една морска звезда и я фърля във водата. След една крачка се навежда на следващата морска вода, звезда и я хвърля във водата. И рибаря гледал, така догонил детето и казва: бе, нали, ти хубаво го правиш това, спасяваш една, спасяваш две, но обърни внимание, че тук имаме 42 км плаж. Тук има няколко десетки, стотин хиляди схвърлени морски звезди. Ти не можеш да промениш това. Приеми го. Детето го погледнало, навело се, взело още една и казало: но заето тази промених. Така че мотивацията в размера на това, което вършите, и оценката да ви служи като основен мотиватор с пълни глупости. Защото, както има една друга любима моя приказка, вероятността да ви се случи катастрофа е еди колко си процент. Но когато ви се случи, това са ни живи 100%. По същия начин, когато вие променяте някакви неща и създавате неща, те имат своето значение, своята значимост в своето обкръжение. Така че, пак, детското, положителното, мечтите и желанието да промените нещо към по-добро. За съжаление, времето започва усърдно да изтича. Ще трябва тук малко да продължа в галоп. Така или иначе, искам да ви кажа за безкрайното много възможности. Много набързо. Много хора се надяват на магия да се случи нещо. Други хора не вярват в магията и казват, че магия няма, не съществува. Аз ще събера едните и другите хора и ще им обясня, че всъщност магия като магия не съществува. Но ако се замислите, всеки един ден от вашия живот се случват милиарди неща, върху които вие нямате контрол. Всяко едно нещо, ако го вземете по-отделно, то е нещо, което вие разбирате, вие нещо, което може да контролирате, да го побутнете. Съвкупността от тези всичките неща са тотално извън вашия контрол. Нареждането на тези всички малки събития, как ще се събудите, какво ще се облечете, как ще стигнете додолу, дали тези маратонки ще се подхлъзнете и ще паднете на леда или няма, дали с колата ще се ударите или ще във влак. Всичките тези неща, които индивидуално са абсолютно нормални човешки явления от ежедневието, тяхната съвкупност води до така наречените магии. Много бърз пример, за добро или лошо, отличен опит. Като се замисля, май всичко днес отличен опит. Преди година и половина, може би, след поредното влачене на много безумни багажи по целия свят, куфари, техника и така нататък, само нашите колега знаят през какво се минава всеки път, като правим ивенти по света. Завършвам в така, една къща, в която влачим една маса с един приятел, при която така доста сериозно започват една сериозна болка в кръста. Нещата в рамките на няколко дена много сериозно се влошават. Естествено, това налага да отида на лекар, човек, който се занимава с такива работи, един кинезитерапевт горе в ортопедичната болница в Горна Баня, който напъва и вика: бягай на резонанс, нещата са сериозни. Отивам аз на резонанс, плащам си като поп и след 2 часа гонене с сестрите в стаята, не че съм ги гонил, просто не можаха да ме наврат в тази тръба 2 часа, успяват там да ми заснемат състоянието на кръста и жената, която стои там, която е докторка, която е специалист, поглежда и казва: този диск е тотално заминал, влязъл в тези корени тук и в момента ги притиски, затова имаш много силна болка, горният диск е на път да замине и той.
Вика му се дискова херния на това. Много хора му викат дископатия, между другото в България, което пак са някакви интересни неща. Няма диагноза дископатия. Диск и да си патиш не правят диагноза. И пак опаковката, нали? Някой като каже дископатията и другия дископатията и двамата си мислят, че говорят за едно и също, само че единия е леко се разтегнал, а другия останал без гръбнак. Иначе двамата говорят за едно и също, нали? Той без гръбнака казва, не мога да стана, другия казва, ей, ако знаеш мен как ме боля тази сутрин. Така или иначе, финиширах аз с диагнозата, че имам дископатия и общо взето жената погледна, вика, виж, ако не съм специалист, но аз трябва да ти кажа, че най-вероятно ще трябва да се оперираш. Операцията е сериозна, неврохирург, намери си няколко такива, консултирай се, но така или иначе трябва да свършиш тази работа, защото нещата ще тръгнат много на зле, защото това нещо, което се изсипва по тези канали, в един момент се втвърдява, блокира всички нерви и оставаш парализиран за цял живот от кръста надолу. Добре, тръгвам аз по болниците, намирам най-великите неврохирурзи, както се оказва в България. Имам още познат с един от тях, отивам и при него. Поглежда го той, слага го там, запалва любимата бяла лампа и казва, хо-хо. Въпросът не е дали да се оперираш, въпросът е кога да те режем. Виж, когато тази седмица съм взет, имам едни мероприятия, обаче другата седмица трябва да ти сложим един час и действам. Викам, чакай бе, човек, в моя задник ще бъркаш, не може така, как така, чакай сега да поговорим, какви са алтернативите. Ма ти си дошъл май да разговаряме тук. Моето да е, не е твоето да, нали? В него ще бъркаш, така че няма как да не разговаряме. Оттам нататъка, общо взето събрах мнението на още няколко негови колеги. Общо взето ме бяха отписали, в смисъл, че трябваше да се оперирам при всички положения. И ако бях останал в това си положение да ги слушам тези хора, щях да обрека собствените си възможности на избора да се подложа на операция. Това, което аз реших обаче, върнах се при моя лекар, казах му какво става, той каза, виж какво, ще ти кажа няколко неща. Първо, независимо от всички най-страшни неща, които тези хора ще ти говорят, или вече са ти казали, решението трябва да бъде твое. В нито един момент не дай да слушаш нито един от тях. Ти си този, който накрая взима решението, това е твоето тяло. Оттам нататък те отговорност не носят за това, което са направили, но ти ще носиш отговорност за твоите решения. Много ми хареса тази приказка, защото това някакси това съм аз. Аз обичам да си взимам решението, обичам да си действам, да си върша някакви работи, да не слушам глупостите на твърде много хора. Поради което всъщност си дадох цел. Поставих си за цел да намеря още един човек на неговото мнение, който да ми каже, че желателно да не се оперирам, има други средства за лечение, опъване, мазане, нагревки и така нататък, една камара процедури. И се сещам, че имам един познат, който ходи при една дама, която на времето нещо оправяше по нашите спортисти от НСА-то. Ходеха там като нещо, изтърват штангите, ходеха да ги наместват там. Хора, които на практика ежедневно са с много по-сериозни, вероятно, проблеми от моите. Не вдигам штанги по 300 кг просто. Съответно, отидох при нея, нали? Погледнаме жената, погледна снимката, погледнаме и каза, добре, решай сега какво правим. Викам, не, аз съм дошъл ти да ми кажеш какво правим. Ами, почваме или не почваме? Ако искаш да почваме, почваме отутре, всеки ден, тук ще те масажирам, нещо, има си там процедури някакви. Нали, ако не, ходиш при някой друг, викам, не, чакай, нещо не сме се разбрали. Аз всъщност дойдох те питам да се оперирам или да не се оперирам, нали, при което тя прави най-изцъкления поглед на света. И казва, ти трябва да си най-малумният човек, ако в това състояние се оперираш. Което естествено аз исках да чуя. Това е човек, който ежедневно работи с хора с проблеми. Тя казва, в този вид, в това състояние, ако не се влуши в рамките на две седмици след наместа на такъв като мен, а се подобрява, няма абсолютно никаква причина да се замисляш в посока операция. Това и направих. Година половина по-късно, аз нямам гаранции дали ще продължи в този вид моето състояние, но имам гаранция за едно, не се оперирах, не станах част от тези 75% от оперираните, се окажа, че започват след няколко години
да си повтарят проблемите, нещо, което нито един хирург няма да ви каже. 75% са с рецидиви, 7% смъртност и около 5% парализа, и това го намерих в някакъв германски сайт, някаква германска клиника. Попитайте някой в Пирогов да ви даде тази статистика. Та, самият факт, че аз не послушах, ами се огледах малко по-нашироко за опции, ме остави в положението в момента да съм изправен. Вчера играх 4 часа пинг-понг близо. За съжаление, още не мога да играя голям тенис, но ми казаха, че до година ще мога да карам ски. Самият факт, че вие си ограничавате възможностите, ви поставя в положението на това да не ви се случи магията. Магията не се случва да ти падне едно кълбо от на небето, да се появи и дядо Господ и да ти каже, казвай сега три желания. Тази магия не се случва. Магията се случва в детайлите. Не им пречете на събитията да се случват. Пожелайте си, мечтайте и действайте. Нещата ще се наредат сами. А след това ще дойде колата, телефона, жената, къщата и така нататък. Това става една странична придобивка.